Здравейте! Първо искам да ви се извиня за закъснението. Любо ще ни разкаже защо закъснях. Как си, Любо? Много съм добре. Много се радвам, че стигна на време и започваме на време. Абсолютно на време. Колко? 3-40 минути закъснение? Напълно нормално. Да, типично. Истината е, че целият център е блокиран и заради това толкова много се забавих. Защо? Нали, знаеш как са сложили новия ни президент до Ал Бънди. Аз казвам, че хората от Бънди шоу са дошли тук на гости и затова хората са толкова ексайтед. Добре, надявам се нашите зрители, които ни гледат в момента, да ни извинят за това закъснение. Ще се постарая този ден да бъде много интересен за вас. Това е първото такова събитие, което организираме. Ние от Унистарт. Надяваме се да стане традиция. Поканили сме страхотни хора. Любо е един от тях. Искам ти кажа, че за мен изключително съм благодарна, че прие нашата покана. Не за друго, защото ти си вдъхновение не само за младите хора да стартират бизнес, но и за по-напредналите в своето развитие хора. Благодаря за поканата. Разбира се. Искам да ми разкажеш как започна всичко. Защо реши да се занимаваш с предприемачество? Аз съм програмист по душа и по умение. Като бях малък, правих много проекти, които бяха за олимпиади по информатика и информационни технологии. Какво става? Приготвиш някакъв проект, който е като някакъв мини продукт. Имаше хора, които правиха софтуер за библиотеки. Аз реших да си направя домашен асистент. Направих си един домашен асистент, който да ми управлява къщата, като кажа Мелиса, направи ми кафе, кафеварката прямо се включва. Но тогава се научих малко или много, освен програмиране, се занимавам и с хардуер. Аз цял живот гледам как майка и баща ми стават в 5 часа сутринта и колко много работят. И не знам защо, обаче ми се изкривила представата за работа. И в момента работата не ми е някакво ужас, ще стана в 5 часа сутринта, колко гадно. Напротив, точно обратното. И от тогава, с малко тази изкривена представа, си казах, аз искам да направя бизнес от това нещо, искам да се пробвам. Тръгнах да правя бизнес от този домашен помощник. Осъзнах, че няма как да го направя, тъй като тогава бях на 17 и едно хлапе на 17 да направи нещо, с което Марк Цукърбърг в момента се хвали, че си е направил вкъщи, е малко странно. Тогава, между другото, почнах много да ходя по такива български събития за предприемачество. Впоследствие осъзнах как имам по-добри начини да се науча, но осъзнах всъщност как този големия продукт, който имах, нямаше как да го продавам. Затова, понеже големия продукт ми контролираше примерно бойлер, климатик, контролираше ми телевизор, кафеварка, штори и така нататък. И си казах, аз сега ще хвана едно от тези неща, едно по едно и ще се опитам да ги продавам. А това в какъв момент се случи? Много ми е интересно, защото казваш, че си го правил от гледна точка на това, че просто си искал да създадеш нещо, което ти управлява дома, нали така? Точно така, да. И изведнъж решаваш, че трябва да избереш само един фокус. Имаше ли нещо, което ти подскаже, трябва да избера фокус? Да, всъщност спечелихме едно състезание тук в България, Beta Pitch, и ни изпратиха, наградата беше, че се присъединихме към акселератора на Deutsche Telekom в Полша, който се казва Хъбран. И там всъщност... На колко години беше? Извинявай, че те прекъсвам. Спомни си, че взех извинителна бележка от училище да мога да я хода. Отивате в Полша? Да, отивахме в Полша и там всякакви хора много ни се кефка. И това е малко синдрома на мама. Потупвам по рамото, много готино, браво на тебе, супер е. И в крайна сметка много малко хора от всички там ментори, които имаха, ни казаха, пичове, вие това не мога да направите. Това не е за вас. Направете нещо друго. И ние се прибрахме в България. Малко такива увисна на носове и си казахме, добре, сега очевидно трябва да направим някакъв пивот. С това нещо няма стане. И тогава решихме да се фокусираме. Какво направихме? Хванахме всяко едно от тези неща, го хванахме едно по едно. И си казахме, сега да експлорирам какъв потенциал има то. В крайна сметка, как експлорваш какъв потенциал има дадена идея? Най-добрият начин е като отидеш и говориш с хора. Говориш, го слагам в кавички, тъй като това е изкривената представа. За мен отиваш и го продаваш, ама го продаваш сега, като го нямаш. Това направихме. И отидохме и взимахме парите на хората. Един път взех по 300 лева на двама човека. Накрая им ги върнах, в смисъл, веднага след това им ги върнах. Ама искам да видя дали ще си извадят парите от джоба. Това беше точно за Мелиса, която контролира климатик вече. Да. Късметлия. Оцелил си.
Ние тествахме шторите, лампите. Предполагам, твоите връстници тогава се готвят за кандидат студентски изпити и ходят по дискотеки, може би се вълнуват и от матури, а ти си създавал нещо. Това... Не ме обижда, аз също ходих по дискотеки. Виждах се с приятели. Как се справяш? Значи може. Гран Кардон казва едно нещо, което... Не, той принципно аз него не го харесвам. Той е един от тези типичните американци, които са ти просто надъхват, говорят надъхващо, което в крайна сметка ти втръсва и ти вземеш, че се надъхаш. Той обаче казва нещо много хитро, което е човек не разполага с времето. Нали, всъщност има два варианта. Или човек да разполага с времето, или времето разполага с човека. Всички хора, които казват нямам време, времето разполага с тях. Истината е, че времето може да си го създадеш. Всички казваме, че има много high priority неща в живота си. Нали? В смисъл предприемачите. В крайна сметка, когато си кажеш нещо, което е още по-high priority, нещо, което е по-low priority, а ти си мислил, че е с много висок приоритет, то просто изчезва. И всъщност това е един от най-добрите начини си, как кажа, филтрираш нещата, кои са ти много важни и кои не са ти. Просто занимай се с повече неща, опитвай се да ги вплиташ. Миналата година, например, искам да науча италиански език. Почнах уроци и в един момент съзнах, не ми е толкова high priority. Майната му. Добре, какъв е твоят най-голям приоритет в момента? Говорейки за приоритети. Бизнеса, изцяло бизнеса. В самия бизнес мисля, че това е по-интересно. Най-голям приоритет е да започна да засиля всъщност онлайн продажбите на сегашния ни продукт, плюс да изкарам новите ни продукти на пазара. Разкажи малко повече за сегашния продукт и за новите продукти, за хората, които не те познават и не знаят всъщност какво прави Любо и какво е Мелиса. Разбрахме, че контролират дома, но... Да. Добре, окей. Аз ще почна малко по-далече. Всъщност компанията от Мелиса се ребрандира на M-Climate от My Climate, моя климат. Компанията, която управлявам, се занимава с това да промени начин, по който хората си използват уредите за отопление и климатизация. Защо всъщност искаме да го променим начина? Защото в момента аз съм тук, обаче ако нямах най-новото ми устройство, вкъщи бойлера ще нон-стоп да стои включен. И аз щях да губя пари, щях да губя енергия, щях да наранявам околната среда от това, че бойлерът ми стои включен, парното ми стои включено, климатика ми стои включен, лампите ми стои включени и така нататък. Защо занимаваме с климата? Защото всъщност отоплението и климатизацията отделят някъде около 70% от сметката ни на месец за енергия, било то ток или парно. Искаме да променим начин, по който хората си използват тези уреди, като им дадем устройства, които им позволяват да управляват старите си уреди, стария си радиатор, стария си климатик през смартфона си. Където и да са, да могат да погледнат каква е температурата вкъщи и да си настроят друга таргет температура. Това го постигаме като правим устройства, които са с страхотен финиш, поне се опитваме да ги правим с много хубав дизайн, които са self-installed, така че да не се налага специален техник да дойде у вас и да го инсталира. И от друга страна са много user-friendly от гледна точка на интерфейс. И една баба може да го използва. Добре, всъщност все пак това е бизнес, в който имаш някаква конкуренция, предполагам, нали така? Само ако искаш да довърши какви са ни устройствата, защото аз казах защо, как го правим, какво всъщност правим. В момента имаме на пазара едно устройство, което се казва Мелиса и то прави всеки един климатик умен, без значение марка или модел. Сега ще изкарваме на пазара устройство, което се казва Боби, което прави всеки един бойлер умен, защото той е втория по енергоконсумация в дома. И към края на годината ще изкараме едно устройство, което аз много се вълнувам за него, и се казва Вики. То е умна врътка за радиатори. Махате старата врътка, слагате новата врътка и вече радиаторите са умни. Пожелавам ти цяла София да използва Вики и Боби. И Мелиса. Цялото семейство. Да свърнем въпрос за конкуренцията. Много интересно, че специално младите предприемачи, мислейки си, когато за идея, какво стартират и така нататък, се плашат от факта, че вече някой го прави добре. Но ми се иска да говорим за конкуренцията. Въобще проблем ли е конкуренцията, Любо? И кога става проблем? Конкуренцията принципно е страшна, особено когато са с огромен гръб за себе си. Всъщност аз имам един конкурент в световен мащаб, другите въобще не ги броя. Имахме едни, които бяха от Естония. Буквално в момента всичките техни
дистрибутори, всичките им селс канали в момента аз ги взех. Всички техни дистрибутори вече са само мои дистрибутори и спяха да продават тях. Така че конкуренцията, колкото и да е голяма, колкото и да е опитна, всъщност би могъл да ги надхитриш, да ги победиш. Тая компания тази година беляза някъде около 40% спад в продажбите. По данни от търговския им регистр. Сега, имам един голям конкурент, който е резнал над 60 милиона евро. И това звучи страшно, нали? Едновременно с това аз продавам в пъти повече устройства от тях. Защо? Защото го правя по по-добър начин. Защото съм по-бърз на пазара, защото съм по-гладен, защото естествено, това е едно от главните неща, предлагам по-добре value за пари. Техният продукт е около 2 пъти по-скъп и около 3 пъти по-усъкътен спрямо нашия. Ние от друга страна сме едни българи, които имаме преимуществото да имаме много ефтина работна ръка и едновременно с това много мотивирани млади програмисти и да създаваме страхотно value, много бързо. Спомена тук, че сте все пак създавате value. Колко важен е екипа? Колко важен е екипа за теб? Екипа е всичко, буквално. Идеята няма значение, парите няма значение, екипа си е най-важното. Докато сте... Ние затова толкова много влияваме в нашата компания на културата. Ние, ако видим, че има страхотен човек, който има невероятно hard skills, ако някой ми каже, че може да направи Мелиса за един месец, целият продукт от до, продуктов дизайн, хардуер, софтуер, фърмуер и така, всичко. Ако ми каже, че мога да направи за един месец, обаче едновременно с това е total douchebag, няма го взема. Ако вие, че той не, като hard skills е много добър, но като soft skills не струва, няма да стане. Малко хора осъзнават, че soft skills е нещо, което ти много трудно би променил даден човек. А hard skills е нещо, което всъщност се учи лесно. Откъде се учиш, Любо? От много книги, от много четене и от много разговори с по-опитни хора от мен. Аз всъщност, другото, което исках да те попитам е на къде си се запътил, Любо? Защото говорим тук за компания, която се бори с огромен конкурент. Ти продаваш в чужбина. Да. Това ли е твоята мечта? Кое? Мелиса, MyClimate. Мечта. Аз си разделям мечтите на професионални и лични. За мен професионалните мечти ми носят лично удовлетворение, но едновременно с това ми носят капитал, който да ми помогне да си сбъдна моите лични мечти. Ще дам пример. Мелиса, защо правя Мелиса Боби Вики? Защото първо искам да създам value за хората. Защото малко хора също съзнават колко много енергия се използва на празно. Как забравяме климатика вкъщи, забравяме парното, забравяме бойлера включен и всъщност как тази енергия ние остави, че плащаме. Ние пари имаме, ще продължаваме да имаме. Проблемът обаче е, че средата около нас, environment-а, природата, тя е някакси изчерпаем ресурс, така се каже. И една от причините защо правя моя климат, MyClimate, е това, че искам да помогна хората да спестяват. Не пари. Да пазят природата. Като лични мечти, аз съм си романтик. Аз искам да стана достатъчно богат, така че да мога да предложа на семейството си това, което има нужда и да си направя семейство. След това какво ще правя, не знам. Ти не си достатъчно богат. Аз доколкото знам от медиите преди една година, всички обявиха Любо за 20 годишния милионер. Да, те също беше... Така, кръстихме и нашата тема, аз мисля, че... Беше 19 годишен милионер, 20-21, мисля, че на още едно място бях на 22. Каква е истината? Не, аз не съм милионер. Компанията ми има пари, но аз съм просто управител на компанията. Аз карам кораба, но не аз съм милионер. Да станеш. Добре, милионер преди 21, така както се казва нашата тема, и бих искал да завършим така. Важно ли е да бъдеш милионер преди 21 или преди 30? И въобще, важен ли е този момент, в който ти постигаш една такава голяма финансова стабилност? Или всъщност стабилността е по-важна? Да, въпросът е какво разбира човек под милионер и за какво ще си харчи парите в последствие. Предполагам, че за пари става дума, да. За какво ще си харчи парите после? За мен е важно не да съм така срамно богат, важно е да мога да си осигурявам нещата, които аз искам. Това е. Дали е важно сега да ставам 21, 22 или под 30, сигурно това ще ми определи голяма част от живота.
отколкото ако става на 50, примерно. Така че предполагам, че има голямо значение, да. Но всъщност въпросът е, знаеш, парите са просто резултат от това, което правим. Реално, ако целта ти е да изкараш пари накрая, това най-вероятно няма да се случи. Защото ти си, нали, искаш пари, ти желаеш пари. Парите са резултат от това, което всъщност правим. Така че ти ако искаш да създадеш нещо огромно, нещо прекрасно, нещо добро, те парите ще последват. Това е ясно. И това сме го казвали много пъти, някакси като Universal Truth, някои хората просто не съзнават как. Не трябва да се чудят как ще получите и колко си накрая като пари, трябва да се чудят как да създадат достатъчно стойност за хората, така че те да са готови да си извадят парите от джоба. Това много ми хареса. Ще задам още въпроси. Просто искам да те попитам, ако можеш да върнеш времето назад, би ли променил нещо? Би ли си дал някакъв съвет на 17-годишния Любо, който започна да се занимава с умния дом? Не, на 17 годишния, обаче грешка, която направихме тази година, беше, че не започнахме по-рано с онлайн продажбите на продукта. Разчитахме само на един селс канал, който определено изигра лоша шега. И сега това го поправяме тази година. Всъщност, доста хора имат идея за нещо, за продукт. Някои от тях се хвърлят в това да го продават веднага, други се хвърлят в това да го правят. Каквото и да се случи, всъщност, е важно човек да помни, че трябва да тества няколко различни начини. В смисъл във всяко едно нещо. Няколко различни начини в правенето, дали ще го направиш жълто, дали ще го направиш бяло. Няколко различни начина в продаването. И това не направих аз. Аз тествах няколко различни начина за решението, но в крайна сметка тествахме само единствено канал продажба, дистрибутори на климатици. И това би го променил. Това е съвет, който бих си дал. Това променяш, това правиш в момента. Да. Супер. Какво би казал на младите предприемачи, които се чудят, те първо стартират бизнес или се чудят дали да стартират бизнес или пък да си останат в корпоративния сектор, или да си учат, да си изкарат диплома? Знаеш ли, тренирам бойни спортове от много време. И треньорите се ми казват: Любо, този спорт не се учи, той се краде. И това много вярвам, че е така и бизнес. Реално е много по-трудно да се научиш как да правиш бизнес, отколкото да откраднеш начин за правене на бизнес. Не говоря да отидеш в някаква компания, да им откраднеш всичките клиенти и си направиш нещо друго, не. Говоря за това да имаш човек над теб, докато все още си неопитен, от който може да дискутираш, да взимаш идеи, да виждаш подход как контролира хора, как контролира пазар, дистрибутори и така нататък. Така че към един млад човек, който сега се чуди дали да стартира бизнес или не, би го посъветвал, прави каквото желаеш. Ако искаш, се опитвай да стартираш бизнес, но аз лично може би не бих те посъветвал да отделиш цялото си време на това, докато все още не се е доказва, че тази идея има голям потенциал. По-скоро, това, което на мен ми липсва, че аз не направих, аз не отидох в някоя, било то корпорация, било то някоя друга стартираща компания и не черпих от някой по-опитен от мен. Заради това в момента имам много хляб и сол и чета твърде много книги, за да мога да се науча как се прави това. Така че съвет, ако искате да стартирате, ако искате не, но гледайте да се научите от някой друг, гледайте да имате някой пример пред вас, с който да може да дискутирате, с който може да се говорите. Супер. Аз искам да благодаря на Любо, че отдели време и че направихме този страхотен разговор. Ще се радвам да те виждаме по-често, да правим по-често такива интервюта. По-често. Ще те каним, ако на вас ви е харесало, коментирайте, ще каним Любо по-нататък, за да ни разкаже какво се случва с неговата компания, пък и с личния живот. Добре. Благодаря много. Чао, чао. До после.